Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в новият епизод на Red Boy с кауза. Днес на гости ми е не кой да е, а самата царица на петлите Мексън. Здравейте, петелчета! В днешният епизод с Мексън трябва да събираме мненията на хората тук пред Народен театър за или против инфлуенсърите. В края на видеото ще преброим кой е събрал повече от позицията, за която се бори. Който е събрал повече, следователно печели, а който печели, предизвиква другия да дари 100 лева по избрана от него кауза. Ние сме инфлуенсъри, май. Значи ти си на 100% инфо. Аз съм си обикновен човек от село, хайде. Да, ама напоследък си по-често в София. Сега. Хвърляме Ези Тора монета, за да определим кой какво събира. Така. Ези, аз съм за. Тора, ти събираш за. Добре. Ези, Не знам, това брои ли се? да го кажем, че са брои. Добре. Иначе от тук знам кой ще победи. Добре. Точно в този час, в този понеделнишки есенен ден, аз не виждам много млади хора по улиците. Но вие все пак не ме подценявайте. Напишете долу в коментарите кой според вас ще спечели в този епизод. Виж какво, аз имам много опит. За или против инфлуенсърите? Против. Защо така? Инфлуенсъри, обърках се. Пикай ми се. Не, той човек отива до туалетната. Зорна е работата. Няма да го притеснявам. За или против инфлуенсърите сте вие? За. Защо за? Не знам. Разбирам го. Напълно нормално нещо. Харесвате ги? Да. Кой ви е любимия инфлуенсър? Не знам. Само да го попитам, за или против инфлуенсърите? Ако човек е фен на ексхибиционизма, т.е. да гледа всичко, което се случва на един човек, може да ги харесва. Аз харесвам ли ви? Да. Аз съм инфлуенсър. Окей. Все още иска да поддържа някакво измерение на загадка и не всичко от живота на другите да му е пред погледа. Мисля, че съм от вторите. И бихте ме следвали. Да. Добре. И вие сте много готин. Чао. Чао. Извинявайте. Може ли да ви задам един въпрос? Току-що отказах на други ваши. Добре, много благодаря, извинявам се. Това не е за дебели хора. За или против инфлуенсърите? Ако имат смислени неща, които да предават на хората, сме за. Някакво безмислено послание, по-скоро не. Против всички съм. Против всички? Да. Те се знаят там къде са. Имате ли някои любими инфлуенсъри, които гледате? Не са български. Моят отговор е, че обичам много Азът на Азов. Сурово се отнася. А на теб кой е любимият влогър? Например, Няма примери, бе. Цялата държава. цялата държава да... И да. Нямам любим, защото всеки е различен и индивидуален сам за себе си. Удобен отговор, много удобен. Да има малко пикантерия поне. За или против инфлуенсърите? Против, Защо? защото могат да се намерят мястото и под звездите директно сред хората, в директен контакт. Какво означава това? Are you for or against influencers? Really against. Мисля, че е ясно, директния контакт. Не ги искате в интернет? Да, Ето аз съм инфлуенсър и съм наживо сега при вас. Аз не осъществявам ли връзка директно? да. In Spanish, they used to do nothing, like just laying in their houses. So just Only like, travel. It's like senseless for me. They are just getting money for nothing. Там може да има момент, в който нещата да не са точно такива, каквито се представят. В тази степен, в този смисъл. Значи сте за. Извинявайте. Може ли да ви задам въпрос? Не, добре, благодаря. Чао. Под слънцето има място за всички. Но не и за инфлуенсърите. По-добрият вариант е директния контакт. Намерих жертви. Извинявайте. За или против инфлуенсърите сте вие? Като цяло, зависи като професия или като занимание. За? Защото трябва да някой да насочва хората към някакви неща. Общо прието може. Като отделна професия не мисля. За някоя професия трябва да имаш отделни познания, да си учил за нещо и така. А това не изисква почти нищо като образование. Смятате ли, че в миналото е имало инфлуенсъри така своеобразни? Философите са били инфлуенсъри, политиците. Сега просто това е модерната дума. Нали? Да, зависи какво правят. Тъй като има инфлуенсъри, които просто качват видеа на какво си купили в магазина. Докато има такива, които се занимават с факти, интересни неща. Има доста, които между другото преподават математика, история, такива неща, които доста помагат в училище. Хората, понеже грешно възприемат от традиционните медии. Инфлуенсъри. Нали? Моята майка е голям инфлуенсър. Естествено. За или против инфлуенсърите? Не разбрах. За или против инфлуенсърите? На въпроса не е като за. За да и не. Who is influencers? Инфлуенсъри в интернет инфлуенсъри. Зависи от инфлуенсъра. Каква е темата? Какво е тяхното социално положение? Да или не?
Never mind about that. Не ти пука. Зависи, не да знам. Много неща, но съм за. Не знам. Не знаеш. Окей, и аз. Чао, мерси, хубав ден. Извинявайте, може ли да попитам само един въпрос? За или против инфлуенсърите сте вие? За. За? Супер! Броим го за глас. Do you like influencers or not? Are you against or for them? Или да ви задам един въпрос, бързичък. Абсолютно не. Influencers are good if they use their voice in a position where they speak up for people or so. Аз съм ясен на там, извинявайте, няма да ви притеснявам, тръгвам да си. Thank you very much for... Do you want to answer or do you not want to answer? I don't care. Еми, нека изкарват хората пари. Само за това ли са инфлуенсърите? Еми, повечето да. Да изкарват пари. Еми, това е вид работа. Свързано с гаджета и въпроси има? Не. Само един въпрос е. Не. Какво означава инфлуенсърството? Зависи в каква насока са се ориентирали инфлуенсърите. Повечето си правят гавра с хората, но има такива, които занимават с промотиране на различни брандове, модни, козметични. Малко са ми безразлични като цяло. Се интересувам много от контента, който разпространяват. Иначе сигурно е супер, защото има много хора, които не си правят сами проучване. Но пък едновременно с това реално те разпространяват много фалшива информация. Нямам идея. Супер, супер, благодаря ви. Благодаря ви. Няма защо, аз съм ви голям фен. Благодаря ви, аз съм ви голям фен. Хайде заедно да ходим да си бъдем фенове. Да или против инфлуенсърите сте? Ами, Много бързо да ви попитам, за или против инфлуенсърите? познавам няколко, да, следя. Да, ама много гледат ми съм запозната с тяхната дейност и за какво служат. Вие специално гледате ли? Не. Не? Да, следя. Против. Защо така? Защото не ме интересуват и според мен не всичко, което пишат е това, което е в действителност. Ами на нашата възраст, да, така. Ето има някои Имаме доста... други интереси, да. Ама това за някой конкретен инфлуенсър ли говорите? По тия, които виждам по телевизията, иначе не ги гледам. Ето това е проблема, чакайте само да ви обясня. Нямам време. Ама само да ви разкажа, аз това е много хубава тема. Какви са вашите интереси? Например, мецо, опера, балет, нещо, ако гледам, друго. Това са много хубави неща. С инфлуенсърите, да. Тези по телевизиите, инфлуенсърите. Работа. Аз работя сега, виждате ли? Ама ето, спирате моята работа. Добре, хубав ден. Извинявайте, може ли да ви задам един въпрос? За или против инфлуенсъри? Както иска, аз нямам някакво отношение по този въпрос. Създайте си отношения, моля ви, положително. За. Защо за? Защото понякога върши добра работа. Добре, благодаря много. Да речем смесени чувства, но по-към за. Добре, броим ви. Да. Против. Сега чак пък да имам против. A yes or a no for the influencers? Yes, of course. Why yes? Не ги следя. Не са ми интересни, но да кажа, че съм против, не съм. Всеки трябва да си изкарва хляба както може на този свят. What is the positive thing that influencers do? The positive. Positive thing, yes. Не е моето. Все пак аз съм жена на възраст. Не сте на възраст, моля ви се. Моля ви се. За или против инфлуенсърите? Жестоко против. Извинявай. Може да... Не, моля ви се. Добре. За или против инфлуенсъри? Зависи как използват инфлуенсърството. За или против инфлуенсърите? Не мога много да кажа, ама и против. Защо против? Не знам точно какво правят те. Не е истинска професия това. Според мен професията трябва да бъде нещо, което реално може да си карат пари. Ти си инфлуенсър, това не правиш нищо. Ама защото и ние сме хора и ние трябва да живеем от някъде. Вие ли сте инфлуенсър? Аз съм инфлуенсър, да. Аз не съм инфлуенсърите, аз съм един от тях. Предполагам, че мен не ме повлиявате, нали? Инфлуенс, значи повлиявам. Маркетинг обаче не е полезен за обществото и когато вече не си успешен инфлуенсър, ако не си успешен инфлуенсър, както казва госпожата ми по технология на строителните процеси, умираш от глад и мъка. Аз съм Red Boy, ето тук пише на микрофона. А кое е другото момиче, с което се състезавате? Тя се казва Мексън. Чудно българско име. От Миглена идва. Така да е, Миглена. Има също много такива канали, примерно История БГ. Това е хубав контент, обаче има много хора, които не правят качествен контент. Против, но в зависимост как се използват каналите. Има хора, които са тарикати и знаят как да изкарат пари. А като всеки тарикат,
Няма как всеки да бъде тарикат. Който успее да събере повече от дадената позиция за или против, предизвиква другия да дари 100 лева по избрана от него кауза. Това е състезание. Да. О, искате вие да дадете като инфлуенсър. Това, което давам аз, е по принцип това, което правим. Събираме гледни точки на хора от по-голямо поколение, от по-малкото поколение. Това е в момента точно. За да си инфлуенсър, какво предизвиквате в... Ви казвам в момента, това ви казвам. Аз нямам никакъв против. Но не ми пречи, аз си гледам TikTok и това е. Се ти е тая. Да. Ако ни отворите профила и видите, Не, няма да го отварям. Не ме интересува просто. ами като не ви интересува, защо да ви кажа? Може ли да ви задам един въпрос? Не, рано не може да снимаме нещо. Или пред. Ма сега ли да снимате? Да, в момента е там и ще има един човек горе на поглед. Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? За. Защото имам дъщеря тинейджър, която цялото и време е ангажирана с вас и те познавам. Гледала съм те в клипчета. Много благодаря. Чао, чао, лек ден. А може да им пратите кадрите после? Защото аз се виждам и да направим такава пресечка. Вижте ли усмивката? Да. Да, съм щастлива. Добре, само ми кажи, за или против инфлуенсърите? Против. Защо против? Защото не биха направили това, което аз съм правил, нали? За или против инфлуенсърите сте? Против какво? Инфлуенсърите. Е, това какво е? Какво правиш ти и защо го правиш? Лижа си умрява на Славейков. И очакваш някой да дойде и да ти помогне. И да ме питат въпрос като за или против инфлуенсърите. Супер, значи ти изпълнена целта. Ема не дей става, не, легни. Искаш ли аз да легна с тебе? Ти за или против инфлуенсърите? Против, разбира се. Значи легни до мене. Добре, хайде, лягам. Хайде. Социални мрежи. Чували ли си за Instagram, TikTok? Не знаете? Не знам, да. Вие сте междинно или? Горе-долу. И сега за или против инфлуенсърите си? За. Благодаря ти. Извинявайте, може да ви задам един въпрос? Не, добре, благодаря. Чао, чао. За или против инфлуенсърите? Знаете ли го това ме да прави? Извинявайте, може да ви задам един въпрос? Добре, извинявам се, благодаря. Чувствам се много мразина днес. За или против инфлуенсърите? Исках да се снимаме, принципно. I'm for, of course, but you cannot take them 100% seriously. За. Едно за, За. две за, Трето за. три за. Защо за? Ни пълните свободното време понякога. Интересно. My favorite influencers are Brazilian. I'm from Brazil. That's so nice! I love Brazil. Well, thank you very much for Thank you. answering. Goodbye, have a good day. Да, такива хора много ми харесват. Милички, добрички, направо да искаш да ги гушкаш. Обаче ще е странно, ако просто почна да гушкам хората по средата на улицата, може да ме вземат за лудницата. Добре. Кои са ви любимите инфлуенсъри? О, чакай да помисля малко. Много са. Ма българска ли трябва да са? Ми да. Ето... Кажете, че съм аз и да се приключваме. Айде. Ей, ти си един от тях. Добре, хубаво, добре. Това въобще не беше изпросен. Може да ви задам по един въпрос? По-скоро не. Добре, благодаря. Лек ден. Ако ме набият, Боян е виновен. Това искам да бъде записано, подчертано с главни букви. No. You are no? Yeah. За. За. Защо за? Какво ви харесва? Клиповете. I just think it's too much and most of the content are very similar. You think there's no creativity? Yeah. Кои клипове? Имате ли някои любими инфлуенсъри, които гледате? Не, How do you think? Yes. You like influencers? It's okay. Not good, but it is fine. Yeah, it's fine. You can let them live. Yeah. По-скоро против, но разбирам, че имат и тяхното значение за много бизнеси. Добре, много ви благодаря. Would you let them live? Yeah. I can live. You can. I'm not an influencer. Really? No, I'm a performer. Здравей! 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 Ти ми взимаш ютубърския глас. Сега трябва да говоря нормално. So my question is, are you for or against? I've just started it for your friend. Мамка му. Добре, аз ще говоря нормално. Не, ти говори с този глас, аз ще съм нормален. Добре! Съвсем бързо бих искал само да те попитам. Много трябва да... За или против инфлуенсърите? За или против инфлуенсърите? Нямам нищо против тях, но много си вярват. Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? Не знам. Не знаете. Вижте колко сме добре, значи жълто, зелено и червено. Допълваме се. За или против инфлуенсърите? Против. Що против? Строго против, защото не допринася с нищо според мен. Гледате ли инфлуенсъри? Не ги гледам много. Защо не се... В смисъл, не е вашето нещо или? Не знам. Ема според теб не е ли имало винаги инфлуенсъри под една или друга форма? Не през такива платформи. То, защото времената са били различни. Сега Иван Вазов не е имал къде да си пуска статусите, затова е писал книги. Те са несъпоставими двете неща. Що да са несъпоставими? Повишени инфлуенсъри от тези, които са в момента. Може да ви задам един въпрос? Не. Не, добре, благодаря. Чао, чао. Може да ви задам един въпрос? Добре, благодаря. Плаша хората, затова ли не искат да...
Хора, идвай. Не съм строго против инфлуенсърите, нямам нищо лично против инфлуенсърите, но според мен в по-голямата си степен са дебилни. Извинявайте, може да ви задам един въпрос? Не, добре, благодаря, чао, чао. Ма той направо ги напада. Боян просто отива и там. Здравей, приятелю. За или против инфлуенсърите? Какво? С слушалки. Сори. Не мога веднага да ти отговоря. Извинявай, прав си. Аз така рязко влязох. За или против инфлуенсърите? Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? Инфлуенсър ли? Да. Какво беше това? Не знам, ама много маймунджулаци правят всичките и... I don't like influencers. They do everything for be famous. I've seen some that, for example, make videos that are very factual and they give you interesting knowledge. Ето аз, например, преди малко легнах там на пода до едно момиче, което се правеше на умряло. Не знам, брат. Some of them make videos like that, but a lot of them make videos to be famous and to get money. Защо? Това е добър довод и аз го използвам често. Просто ти харесват. Да. Кой инфлуенсър ти харесва най-много? Питайте. Реално да. За кого? Не мога да кажа конкретно, но няма лошо. Няма лошо. Да. Всичко е хубаво. Да. Извинете, може ли да ви задам един въпрос? Добре, извинявам се. Ще да падна. Една точка за мен. Благодаря, защото ще да падна. Само без големи глупости. Здравейте. Без големи глупости. Добър ден. Добър ден. Are you for or against influencers? I'm for, but you have to discuss about it. Мразя ги. Що? Трябва да се забранят със закон. Вие самият не сте ли инфлуенсър? Не, аз съм повлиятел. Oh, I'm not in the world of influencer. Yeah, I only see them and watch them in the media, so I don't know. Не сте ли всъщност и актьор? Допускам, да. Това не означава... Нереализиран обаче. Това не са ли най-големите инфлуенсъри в последствие? За съм, всеки трябва да прави това, което иска и това, което желае. Нереализираните актьори стават инфлуенсъри. И стават и нереализирани инфлуенсъри, да подчертаем. Да, може да има някаква закономерност. Repeat again. Are you for or against influencers? Francis, what did you hear? Дамата събира за против, аз събирам повече за. Който спечели, предизвиква другия да дари 100 лева по избрана от него благотворителна кауза. Тоест трябва да кажа дали съм за или против инфлуенсъри. Да. Аз съм против. Много ми помогнахте за нищо. No. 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 You don't like them? No. Okay, thank you very much. Have a nice day. Така нито давате гласа си за нея, нито за мен. Благодаря ви. Сме живи и здрави. Това е много добра инфлуенсърска солидарност. Поздравления. We have, имаме музика ми. Не знае вече на какъв език да говори. Добре. За или против инфлуенсърите? Викате, толкова е тъпа темата, че чак не ви се коментира. И я разбирам. Кажете. Въпросът ми е за или против инфлуенсърите сте? За. За. Защо за? Скъпи приятели, вълнувате ли се да разберете кой е победителя в този епизод на Red Boy с кауза? Red Boy! Аз. Да, добре, радвам се. Както казахме по-рано, в този формат няма победител и загубил. Така или иначе идеята е да събираме пари за благотворителни каузи и да ги даряваме на хора в нужда. Аз те предизвиквам да дариш своите 100 лева за Станислава Гатева, която страда от множествена склероза. Долу в описанието ще оставим дарителската сметка и данните на човека, който отговаря за нея, така че ако искате, вие може да помогнете за тази кауза. Абонирайте се за канала на Red Boy, ако все още не сте го направили, последвайте ни в TikTok и Instagram, също така последвайте Мексън навсякъде на нейните социални мрежи, са долу в описанието, както и нашите. Помагайте си, помагайте на хората около вас. Когато сме много и даряваме по-малко, всъщност правим нечий живот много по-добър, а и нашият също така. Капка по капка. Вир става. Бъдете живи и здрави! Ciao!